Здравейте, скъпи приятели! Отново с вашите въпроси. Сезон 2018 приближава и въпросите започват да се увеличават. Започвам с темата, която повдига Тодор Левскиев, и тя е свързана с взаимната връзка, партньорството между Алфа Ромео и Заубер. Каква е вероятността в близко или по-далечно бъдеще да видим закупуване на Заубер от страна на Алфа Ромео, или пък по-напред във времето Алфа Ромео наистина да доставя задвижващи системи за швейцарският отбор. Общо взето, знаете, че подписването на това споразумение бе едно от големите събития през декември месец, и поне в така първите месеци на общата работа на Заубер и на Алфа Ромео, трябва да отбележим това, че практически ще има реално само маркетингово значение това присъствие на Алфа Ромео в Формула 1. Няма да има никакво техническо добавяне на някакъв вид техника извън задвижващите системи, които ще пристигат от Маранело, производство на Ферари, и ще бъдат интегрирани в автомобилите на Заубер. Естествено е, че самото присъствие на бранда Алфа Ромео има значение за Формула 1, защото това е една от най-легендарните марки в историята изобщо на автомобилния спорт. В крайна сметка първият световен шампион във Формула 1 е с автомобил Алфа Ромео. И постепенно тази връзка ще се развива. Тази връзка ще има значение от гледна точка на политиката във Формула 1, от гледна точка на вземането на решения в средносрочен план, бих казал, защото при интензивните преговори, които ще има сега за начина, по който Формула 1 ще изглежда след 2021 година, за начина, по който ще бъдат конструирани автомобилите, задвижващите системи, самите състезания, начина, по който спорта ще се излъчва по телевизиите, по който спорта ще се предава по различните канали в световните мрежи. Всичко това има значение, едно допълнително присъствие на още един бранд, на още един бранд, който е свързан с Ферари, и на гласа на отбора на Заубер при тези преговори, който вероятно ще бъде в хармония с това, което искат партньорите от Ферари. Иначе връзката между Маранело и Хинвил ще бъде изключително тясна, много по-близко ще бъдат изграждани автомобилите, задвижващите системи, скоростните кутии, всички компоненти в двете коли, отколкото дори това се случваше между Хаас и Ферари в последните години. Просто сега Заубер ще бъде един отбор много, много близо разположен до Ферари във всяко едно отношение. А Алфа Ромео като бранд все още, великият Маркьоне, според мен не е изяснил напълно и още не е инвестирал достатъчно в проекта, който има той за този бранд. Защото помните, преди няколко години се говореше за това, че Алфа Ромео ще се върне в Съединените щати, че ще започне отново една кампания по изграждане на супер добри спортни автомобили, такива каквито донесоха славата, легендарната слава на Алфа Ромео и преди Втората световна война и след нея. Всичко това обаче все още е в така едни процеси на развитие, които те първо ще наблюдаваме, и в тази връзка ще интересно дали един ден наистина пък и Алфа Ромео отделно от Ферари няма да предложи някаква задвижваща система, някакъв двигател в Формула 1, който в една или друга степен дори да е конкурентен на Ферари. Сега, ако приемем за валидни всички тези сложни преговори и разговори, които се водят между Маркьоне и шефовете на Liberty изобщо за участието на Ферари, и че в един момент Ферари наистина могат да се откажат от участие в Формула 1, което лично аз абсолютно не вярвам, че ще се случи, но все пак хипотетично погледнем в тази посока, Алфа Ромео пък би могъл да остане като бранд в Формула 1. Но по-скоро, при положение, че формулата ще отиде към едно поевтиняване на задвижващите системи, към едно упростяване на задвижващите системи в добрия смисъл на тази дума, мисля си, че не е изключено и в някакъв момент да има и Алфа Ромео и Ферари в Формула 1 като два бранда на един и същи концерт. Нещо, което примерно наблюдахме в Люман, където Ауди и Порше се състезаваха, и това всъщност носеше успех на серията. Така че да видим как ще се развият нещата, но за момента
Просто присъствието на Алфа Ромео ще бъде използвано по-скоро от концерна Chrysler Fiat, предимно за да се промотира отново марката Алфа Ромео, да се върне старата и слава, вече и като участник в Формула 1, нищо, че компонентите ще бъдат произвеждани в Маранело и практически ще бъдат Ферари. Присъствието на пилота Шарл Леклерк също е в тази връзка едно допълнение в работата на Заубър през новия сезон, но тъй като и в самия Заубър има повече пари, аз очаквам и много по-силно представяне тяхно в сравнение с това, което имаше през последните две, дори три години. Просто защото първо ще използват най-новата задвижваща система на Ферари и второ ще работят по един съвсем различен начин, с много по-големи ресурси. Самата кола още в края на 2017 се подобри много, така че очакват ни едни интересни събития, свързани с този отбор и с Алфа Ромео. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.